Кацахме в Майами и отиваме към нашия прекрасен, поне на снимката, то не е хотел, дори е апартамент, който сме си взели. И да, добре дошли на американска земя. Добре дошли в нашия апартамент в Майами. И да започнем с рум тура. Това официално е най-големия апартамент, който сме си взимали някога. И това така за пореден път ми доказа, че ми харесва да живея на широко. Наистина много ми харесва. Колкото повече, по-добре. Така, тук е нашата дневна, кухнята ни. Тук погледни каква голяма маса можем да правим закуски, да си говорим, да пием кафе. Имаме оставени чашки, имаме всичко. Това не е хотел, това е апартамент, който един човек дава под наем минимум за месец. Имаме котлон, 5 котлона и тук вече мога да готвя. Скъпи, искам да остана повече от един месец тук и ще готвя колкото искаш. Не са, да? Да, така. Може да се случи. Така. Хладилника ни колко е голям сам. Доста е голям. Виждала такъв голям фрич. Доста е голям. Ще трябва да пазарим утре. Аз вземам да от магазинчето, те е по-ефтин. Не, утре отиваме на моя любим магазин. Как се казва, е Whole Foods. Аз не познавам такива хора. Whole Foods. Бил магазин. Утре ще снимаме в него. Имаме микроволнова печка. What is this? Това е кафе машина. Точно трибулет. Вау. Това е нинджа, човек, супер. Също нещо, да. И кофе. Я да видим тук какво има да покажем. Да, имаме различни прибори, купи, колко купи, да се пълниш, да се правиш пилишко. Това е някой джим бодибилдър. Така, имаме... Защото я ги отваряй, защото и хората сигурно и те искат да знаят. Хем и да ги научим какво става. Купи, тигани, тенджер, има доста голям избор. Между другото, миналата година в Брикел нямаш такъв избор. Доста неща има. Има и подложки, о, има и съдимялна. Разбира се, няма да ми то в другата имаше ли? Yes. И препарати, но ние ще спазарим така или иначе. Да, това е нашата кухненска част. Това си мислех, че ще бъде моя офис. Реално то може да бъде. Ще работя. То може да бъде. 100%. Може да се работиш и там, да ще покажем после. Не, въпросът беше, когато ти си вкъщи, аз да имам място, в което никой не ме обезпокоява и снимам видеа. А сега ще видим как ще се случи това нещо, но да, като цяло, това е място за работа. Много приятно, много готино. Той е като open space, реално влизаш, нали, това е ходната врата, това е кухнята, влизаш тук и си в нещо като частичен офис, малко отворен такъв. Това е реално това е банята, баня и туалетна, която е... Тя е... Към хола и към... Да. Да, и към тази спалня всъщност. Имаме туалетна, баня, има четки. Моля ви се покажа. Искам една особеност да ви кажа. Oh my fucking god, bro. Даже има за отпушване на канала. Батинга, това съм аз сутринта. Да. Искам да ви кажа една особеност за Америка. Това особеност, човек, това беше... Да, смисъл няма отсядаме в хубав хотел и няма четка. Ма то никъде нямаш. Нито в Холивуд, нито Беверли Хилс, след това, нито в Майами. Това е спалня номер 1. Спалня номер 1. Май си много щастлива. Много съм щастлива, да. Тя нямаше търпение горката да излезе от бара. Да. Да, имаме хавлийки, чаршавчета. Навсякъде има огледала, даже и тук е някакво просто огледало. Което за мен е просто супер, защото много мразя да... В смисъл да има само едно огледало в банята, виждаш се до тук, нито може да си видиш туалет, да изподхождат обувките, нищо не можеш да видиш. Тя е отделена от другата тераса. Така ли? Има огледало, стреснах се, викам кой. Oh my god, bro. Ще стоя тук и ще визуализирам. И ще визуализирам яхтите, как една от тези яхти е наша. Това е хола. Много е приятно, голям диван, голям телевизор, ние ще го гледаме, но тази масичка просто ми е любима, защото гледката е там. И тук ще си пия кафенцето, ще закусваме, и тук можем да закусваме и там, изобщо навсякъде на терасата можем да закусваме и ще гледаме гледката. Спалнята ни,
гардероби, тук ще наредим бельо и така нататък. Леглото е голямо, между другото. Да, голямо е. Диванче е много готино. Яхтите долу са... Виждаш трафика, виждаш динамиката, виждаш... Всичко виждаш, уникално е. В смисъл... Готино. Това имахме нужда. Двамата имахме нужда от това. Продължаваме нататък. Продължението на нашата спалня е тук. Тук не съм отворила. Отворила. Две перални и сушилни. Интересно спалня. Да, интересно. Добре. И тук имаме огледала големи. Отново. Сега покажем какви сме красиви. Мачнати. Тук сега ще наредим дрехите. Ще чистя. Има достатъчно закачалки. Има достатъчно места, където да се наредим дрехите. Много ми харесва. Нашата баня, която е към нашата спалня, която също е големичка. Тук отново имаме огледала. Две мивки. Това не го забелязах. Което обожавам аз. Кавлийки, баня, гарненце, така. Да видим тук. Има ли четка? Четка има ли? Бързо проверя. Четка има и я се виждам. Имаме някакъв сушоар, но аз нося това нещо в България. Четка имаме, да, няма проблем. Добре, да. Основните ми критерии и основните ми критерии са покрити. В смисъл, огледалата са ми важни, чистотата до някъде, аз така че ще си чистя, пространство, простор, гледка имаме хубава и най-важното за нашето семейство е да имаме две тоалети. Това е просто огромен проблем в нашата къща. For you. Нашата къща. Very important for you. В смисъл, вижте сега правим тази баня е в към нашата спалня. И интимни моменти разказваме, обаче да, смисъл, ако Иван е в стаята, съответно спя, става по-рано, в туалетна баня, не мога, просто не мога. Иван, ако е в стаята, това е огромен проблем, наистина огромен. И затова за мен е много важно да имаме две бани, две туалети най-вече, за да мога аз да си върша моите неща в моята си баня и даже в къща във Варна си имаме две бани, две туалетни, мъжка и женска. И си имаме лично пространство за тези неща. Така, това за мен е изключително важно и мен да го има това спокойствие. Остана да подредим багажа, сега ще подреждам и утре да направим голям шопинг. Голям шопинг ще бъде наистина, защото цял месец ще сме тук, буквално ще се живеем. И да се изкараме добре. Този апартамент струва колко? По принцип струваше $7000, от които ти, защото имаш друг, ти имаш по-високо ниво на букинга. Ето. Реално... $6556. $6500 струва апартамента. Което, скъпи мои, искам да ви кажа, че е ефтино за Майами, за такъв апартамент. Това е много ефтино и ние доставяме притеснения. Как е възможно толкова малки, в смисъл дори обърнато в левове, пръснато на ден, колко беше? Лева на ден апартамента? 300 лева ли беше? Не, повече. 350? Нещо такова, да. В смисъл, това е много ефтино. 350 лева. Ние в България, като посещаваме някакви хотели, даваме повече. Това е в Майами, това е такъв голям апартамент. Малко се притеснявахме дали наистина ще бъде всичко окей. Както и да е, това е цената на апартамента, да, ще показваме какво правим, изобщо колко харчим и така нататък. И другото важно, което исках да кажа е, че ние реално не обичаме просто да пътешестваме така и да се шляем, да разглеждаме. Това абсолютно не е нашия тип почивка и дори тук, нали, в Майами, в Америка, то даже тук на първо място идваме за да работим. Аз ще се работя така иначе вкъщи, за мен няма значение къде съм. Иван ще се срещи с много от своите там ментори, приятели, ще да кажа колеги нямаш, по-скоро разни други предприемачи, бизнесмени, ще обменят опит, енергия, даже сега чакаме да дойде един гост за 2 дни при нас. И като цяло, да, ще се работи и между другото, нали, го съчетаваме с различни излизания, срещи и така нататък. Тук е нашата част, а тук е хотелската част.
И вижте само как се влиза. Вчера ни взимаха отпечатъци и така нататък и всъщност не всеки може да влезе. И тук по същия начин много интересно си викаме асансьора. Въвеждаме се етажа. Но първо трябва да се сканираме и ти показва кой асансьор да използваме. 8. Как е този път? Хареса ли ти в Америка? Много ми харесва в Америка. Уникално е, прекрасно е. Всичко е вълшебно. Сега се качваме директно към само 38. Да, тук беше много странно, защото няма асансьор, който няма никъде за копчета. Да. И е изключително странно. Въвеждаш си го на системата, дава ти асансьор, качваш се в него и те вози нагоре. Много е интересно. 38 етаж на височко живеем. Така. И от тук коридорите не са много красиви. Малко плашещи, но апартаментът е уникален. Най-страшното нещо. Ужасно е. Ужасно е то. Не знам дали камерата ще може да го пресъздаде. Това е такъв декоративен басейн. Басейн е разположен на 10-я етаж. Погледнете нагоре. Ние живеем на 38 и това се вижда отгоре. Да. Красиво е. И сега се качваме на втория етаж, където всъщност е нашия фитнес. Тук отново се чекираме и влизаме. Тук има хавлийки оставени. Ето ме мен. И фитнеса, който има добра гледка, но пак казвам е гаден. Сигурно визията няма да се види, но наистина не е поддържан. Това е залата за кардио. Има различни колела, стълби. Гледката е към океана, към яхтичките. Няма да си доберем до Болфудс, обаче този комплекс е много добър между другото. Ми харесва. Да, има. И една минута буквално от нас. Ние живеем там. Ето е нашата сграда, DoubleTree. Влизаме в Publix и тук има Starbucks, разбира се, на входа. Тук има различни сладки и много цветя. Даже сега ще си купя цветя, защото аз имам една такава традиция, вкъщи винаги да има пресни и красиви цветя, които да внасят настроение в моя живот. Не очаквам винаги мъжа да ме прави щастлива и аз се правя щастлива. В случая с неговите пари, но това няма значение. Има много плодове и зеленчуци, много видове салати. Ето органик, всякакви миксове, измити 3 пъти. Забележете колко много гринс, брюкселско зеле, тиквички няколко вида. Това са по-скоро тиквички и пътладжани. Предния път имаше и със сладки картофи, сега не виждам. Да, тук има глакамолета и разни други неща. Забележете, има дори пълнени готови гъби. Тук вижте колко много, тук много ядат хумус. С различни морковчета, с селери, много се върви между другото с целина, хумуса и има много такива варианти и всякакви миксове с плодове, които също обожавам. Пасиренце с плодове, за любителите на виното, може би, не знам, мандарини, грейпфрути, обелени, това е микс, цитруси, обелени. Тук има много берита,
Това не е точно банан, това е такъв банан за готвене, като зеленчук. И да, много интересно, аз вече пробвах. Рисес. Тези станаха много популярни в България, в Америка са доста популярни от много време. Има цяла витрина с сушита. Друга моя любима витрина е с млечните и така нататък. Вижте колко много сметани отново. Тази няма калории, която Иван си хапва постоянно. А тук даже си взехме в къщи, има сметана, която е от кокос. Тук минаваме на яйцата, белтъците. Вижте колко видове готови. Само белтъци. И разбира се, има сладоледи, които са за вегани, за хора, които са на кето диет. Чипсове безброй, разбира се. Това няма да е Америка, ако няма чипсове. Погледнете само колко огромен щанд. Котиджи. Това всичко е котиджи с мазнини, без мазнини и така нататък. Протеин бол, чиполи чикен, много интересно. Обаче само вижте състава. Пълен фалш. Това не ми харесва на Publix. Ето, вижте, шишчета готови, пилешко филе, биф. Има такива готови неща за готвене. Телешко, кюфтенца, ребърца. Тези се водят ready to cook. Слагате ги в фурната и изкарвате готова храна. Вижте, тук отново имаме различни видове кайма. Примерно тази е с повече протеин, тази има малко повече мазнини. Примерно това е пуешка кайма. Колко вида алмонд милк. Ето, органик алмонд милк. С захар, без захар, с вкусове, без вкусове, оутли. Отново имаме. Тук вече започваме с oat milk, с тези, които са от овес. Пици замразени колкото си искате. Общо тук е много трудно човек да не надебелее. Тук има различни готови ястия. Искаха да кажат hello. Hello на България. $190 е този шопинг. Сега ще покажа какво взехме. Имаме едно овесено мляко. Пием си кафето с овесено мляко. Тук си намерих някаква много готина sweet melon пъпеш енергийна напитка с кофеин, L-карнитин и така нататък. Много готина. Интересното тук е, че слагат всяко нещо в отделна трубичка. Погледнете, за едно мляко и една напитка е трубичка. Взехме такива зелени салатки. Тук просто е пълно с всякакви зелени салати, зеленчуци, нарязани, готови и така нататък. И ние много обичаме да ядем салатка, авокадо, хумус с едамаме. Така. И кашу. Една кутийка. Междувременно аз си пивам Starbucks. Долу в нашия ход буквално имаме Starbucks. Рай за моята душичка. Друго, което взехме, са една връзка с банани. Обичаме зелени банани, те са и по-полезни. Между другото, всъщност по-полезни не, но имат по-малко захар и имат повече фибри. Ето, погледнете. Както ви казах, има изключително много такива нарязани зеленчуци. Тук има лук и различни видове чушки. Нарязани, готови, слагате ги на тиганчето, сочирате си ги, може би с малко яйца или месо и всичко е готово. Общо взето, тези големите градове и в Лондон, нещата са направени за хора, които имат забързан начин на живот, забързано ежедневие, нямат време да готвят, да се мокат и така нататък. Малинки. Обожаваме берета. Иван си е накупил някакви протеинови барове, без да разбера. Quest Bar. Така те са си доста популярни. Тук са много вкусни между другото. Барчета. Пилешки бонфиленца. Пуешко бонфиле. Аз обичам повече пуешко. Гледам да избягам пилешкото, защото ми излизат пъпки. От сладкото ми излизат пъпки, от пилешкото ми излизат пъпки, от млечните ми излизат пъпки. И се пазя изключително много, но не винаги успявам. Както може би виждате. Взехме хляб. Хляб някакъв такъв с семена, пълнозърнест. Иван си взе един много готин бокс. В бокса има пилешко филе, готово за хапване, ориз и зелен боб. Тук има още някакви зеле, по-скоро отново нарязано, готово за салатка зелена. Аз обожавам плодове и ето има готови така плодове отново нарязани.
Това ми е просто много на сърце. Всъщност това са мелани различни. Не, всъщност има и манго, диня, мелан, пъпеш един вид и ананас. Също така. 2 кутийки с боровинки. Още едно такова, което е вижте, Steam in Oven or Microwave. Тоест готово е или за микровълновата, или за фурната. Тук имаме сладки картофи, отново лук, някакви други неща. Слагате си го и така. Гъби готови, нарязани отново. Обичам Америка. Затова тук съм си купил препарати, гъби, ръкавици, хавлийка, ароматизатор за вкъщи, течни сапуни. Тук имаме 2 кутии с Organic Eggs. 12 яйца. Да, 12 и още 12. Фермерски. Авокадо е мега голямо. Да, то няма да е вкусно, макар. Така, яйца. Много неща сме пазарили, то не е чак толкова много. В България ще е горе-долу толкова пари. Така, един стек с минерална вода, малки водички, няколко туби с такива води големи, препарат за черно, прах за бяло. Тук имаме тиквички, обичам много тиквички. Имаме обесени ядки, пълнозърнести и малко сладки картофи. Общо взето това е шопинга, който направихме. Следващите дни ще ви вземем с нас отново в някои от магазините. Да покажем на хората, че въпреки че сме на Airbnb или на хотел, няма значение, винаги всичко се чисти с препарати, всичко се минава до най-малката фугичка, защото иначе ни е гнус. Нали така? И винаги поддържаме пълна чистота. Ден 3, днес отново бяхме на шопинг, отново в Publix и не мога да го напълня този хладилник още и още. Стойността беше отново $190. Сега ще покажа какво си взехме. Искам да ви кажа, че си купуваме хубави продукти. В смисъл, част от тях са органик, нискокалорични, някакви здравословни, пълнозърнести и така нататък. Така че за мен това са абсолютно нормални цени. Въпрос е да не се обръщат в левове. Започваме. Иван си взе бейби бананчета, много обичам. Имаме една сметана, която е без мазнини. Така, вида сметана. Гуакамоле. Много е вкусно. Прекрасно. Имаме телешка кайма, която е с по-малко мазнини отново. Поешка кайма с по-малко мазнини. Това са 453 грама. Тук са много интересни грамажите, тъй като те ги мерят в други мерни единици. Даже много често ни го пише в грамове. Имаме масло. Имаме черен пипер, сол, ванилия и риган. Салфетки. Egg whites. Това са белтъци. Защото обикновено ние не ядем всички жълтъци. Иван си взе някакви жилирани чудеса тук. Отново без калории. Всъщност нека да видя. Да, едно такова има 30 калории и това го прави със сметана. Видях го там от един негов приятел и го кефи. Така, просто извънредно. Не че яде постоянно такива неща, даже напротив. Имаме бадемово мляко. Бадемово мляко с ванилия. Оцет. Иван си е взел някакви вафли протеинови. Спрей с кокосово олио за тиган. За готвене. Имаме бинс, такъв боб зелен, нарязан, готов. Много вкусен. Имаме плъшко филе. Филенце такова, което е за сандвичи. 2 кутийки с фета чиз. Тук, така да кажем, това е нещо, което най-много прилича на нашето сирене. И то е нарязано на малки купчета, така, даже е начупено по-скоро, за да не си играете. Тук всичко е подготвено. И отново е fat free, т.е. няма мазнини. Котич, отново без мазнини. И бял ориз. Също тук има едно куки.
Тези са много популярни тук. Това е веганско за мен, с веган протеин. Иван си купи някакви бомбички, отново протеинови шейкове. В момента Иван е на тема протеин. И винаги сме, само че тези неща не са толкова хелти според мен. Имаме малини, 3 кутийки. И имаме 2 кутийки с черита, доматки. Също така, тук имаме ананас, готов, нарязан, обелен, отново 1 кутийка. Телешко месце, отново нарязано така на жулиени, мисля, че се казва на български, да. И буквално си го слагате на тигана и става вкусно. Пилешко бонфиленце, отново месце, още един пакет с салфетки. И аз си купих цветя. Обожавам цветя и винаги се старая от дома да има пресни, красиви цветя. И тук продължаваме с тази традиция. Даже тук ми идва още повече музата да го правя. Много са красиви. Сега ще си ги сложа в вазичка. И общо взето това е, което купихме днес. Сега ще се опитам да напълня хладилника най-после. Днес ще ви вземем с нас до едно от местенцата, в които сме влюбени за здравословно хранене по Равида. И след това ще отидем на една приятна разходка. Погледнете, не е ли рай?